на 50-тарка са да ги извади некој. Баѓар, дека ќе најде баѓар. Искам да научи да знаеш. Мало се е мајка. Како беше, kad било чек да го закачим, да го извадимо. Немаше му взима и пари. Да бе, но сепак повеќе смо не може. Къде бе, ја мине път на Звеци бебе и водиме горе на Вериско, на јазовиро. Ја вика, дај вика колата тука до водата да ни е. А јазовиро спаднал да му шмајка тих песък. И аз викам, и карам и се загледах там у јазовиро нещо у риви. И як враве колата и само е така и пропаднал да и път. И видаме наши майка. Това сме, знае, батко, нормално пред двигателно на песо. И на никъде. И идео там една кола си бяха затръгвали. Вика, питаме, да видим да че го извадиме. Но я врана, беше неко маленко коле. Не мога да кара, викам, да вече то нема да свърши работа, ама да, пробвай. Нема, буксор нама, викам, нема. И по-там, как са колите на язовира, гледам, има една джипка фронтера, викам, мога да го питам това да го да извади. Викам, я че вадим въдицата. И на Венци, викаше моя майката. Вече да го питавам, ела да ни извадиш, че платиме, че почерпиме, нали? Той ми казал, зависи колко че черпите, вече казал, няма проблеми, колко е шел да ни извадим. Не може, сега пребави се раздатка да те вика, тъмън да тегне една майна, а до него най-път не съм видял някакво момче с един хикс петица джип. И гледам хиксо иде насам. Той вика, значи то, вика, заеби го то. Дойде, викам, дръж го тук по-нагоре от древата да не влезеш и ти от песъка да мога извадим това. Вика, нема, не бой се, вика, сега като закачи, вика, през язовира, че ти извадим. Викам, се, закачи и не го обсти изобщо, изплакнаме.